Общински съвет Бобов дол не одобри искането и не даде съгласие за отделяне на Голямо село и присъединяването му към община Дупница. Решението бе прието единодушно след продължителни изказвания на съветници, представители на общинска администрация и граждани. До извънредната сесия се стигна, след като в деловодството на общината бе внесена подписка от 190 жители на селото. Искам да кажа, да завърна към общинските съветници, че това е абсолютно неоснователни мотиви за искане на отделване. За какво отделване говориме, когато това населено место, неговия жизнен стандарт, продължение на 50 години, се е повишил благодарение на мина Бълготес Бълдол. Инициативен комитет Голямо село иска да проведе референдум в Голямо село с въпрос за отделяне на Голямо село от община Бобов дол. Значи, при положение, че има 190 човека подписани и тя е пристигнала при мен, аз какво да направя? Ще чакам Общинския съвет да се произнесе днес и хората в селото искат референдум. В 14-дневен срок, след като осъществи своя надзор за законност, областният управител на Кюстендил трябва да излезе с предложение за насрочване на референдум за отделяне на Голямо село. От областната администрация ще проверяват и двете решения на общинските съвети в Дупница, които са съгласни Голямо село да премине към общината, и на Бобов дол, които се обявиха против. Да, решението на Общински съвет Бобов дол беше очаквано от мен, тъй като аз знам, че всички общински съветници, които са избрани от хората на община Бобов дол, които живеят в община Бобов дол, работят, няма да позволят община Бобов дол да се раздроби с отделянето на Голямо село. Така че бях убедена, че всички общински съветници ще гласуват против отделянето на Голямо село от община Бобов дол. Същевременно, кметът на Бобов дол Елза Величкова е категорична, че ще сезира прокуратурата заради получени сигнали, че възрастни хора са били подписвани в подписката без да са информирани. Според нея, жителите на населеното място ще търпят редица неудобства, ако се отделят, като на първо място тя постави това със смяната на личните карти.